Току-що излезам от банята. Сега ще си изсуша косата. Изсуших си косата. Сега трябва да си обуя боксерките. Обух боксерките. Време е за дънките. Готово. Сложих си дънките. В крайна сметка си взех страхотен душ. Сапонисах и цялото си тяло. Включително всички по-големи гънки. Както и между пръстите на краката. И пъпа. Не го бях правил досега, но ми беше изключително приятно. Отпускащо. Освен това, ползвах шампуан за възрастни. За възрастни! До сега не го бях правил никога. Беше страхотно. Както и балсам за дълготраен блясък на косата. Обаче не можах да си намеря никъде четката за зъби. Затова, като изляза, ще си купя нова. Като изключим това, считам, че се справям изключително добре.